Половината код ли? Ми не знам, аз няма да излежа. Ако... Аре ще ти дам половината. То е 6 цифри. Омага, що не ги стаква, бе? Ага. Чеш. Има и още 3 цифри. Нали бе, бате? Замерваме с камера. Омага, това бъгва стакването, бе. Гледай. Чай другите, какво ще 7 хаш 3. Е, така ми го пратих. Ама нали с 7 хаш 3, после U8 е. Как бе, я чай това да проверя. Аз преди малко пратих. Чай. Чай, все пак ще видя. Сей. Аре, включвай се бе тъп телефон. Ми ето, входяща кутия, ПВП България. За да... Е, то ми е от телефона, как да го правите? За да активирате Центуриона, ето този код, двоеточие пише 7H3. Е, 8. Как ще да не е така, бе? Аз да пробвам ли? Да, верно, да не ми се активира по-при мене. Я да видим. Я го напиша. Така. Пише, че е грешен. Що пише, че е грешен, бе? Някой от вашите кодове е грешен. Пак я чая за пром. Ма не. Си изгубя преториана, ако правя. Ако ненадейно стане. Какво ще правим сега? Но тъпо стана така. Ама то как е? То преди малко ми го пратиха. Един мой приятел беше пратил. И ми го прати. Аз не мога пратя, той ми прати и ми даде кода за силовка. Чай. Ми. Пребахте!